Но сега ще видим. Ето ги, тук да представим играчите. Всъщност, че е синий отбор. О, StarCraft нещата действат. Така. Тук имаме Алекс 90 с Кериган. Вуп. Приближаваме се. Уху. Имаме... Алекс, не 90. Алекс с Тайкъс и Кала Цанков с Лили. Така, тук имаме Илидан, Тео Лъва и Субзиро. Как беше това геройче? Соня. Соня, барберинката. От другия отбор LS Killer с Лили. Нова, виждаме тук. Swag Baby. Swag Baby. На средата имаме Стичис, Батебуш и долу една Силвана в лицето на баница с хлеб и на T-Bolt BG, който е с Кериган. В общи линии няма някакво центриране в част от отборите на някакво определено място. Всички са разпределени по двама, горе и долу, и по средата са едно в едно. Така че не са някаква специална стратегия решили да правят. Мисля, че горе става по-интересно. Се налегна средата отбора. Я да пробваме. Този зум аут много як. Оооо, тук ще има фърст блъд, може би Батебуш или не, Кериган оцелява. Не, Кериган се измъкна, не се малко кръв от Батебуш и поиза на небе достатъчен, за да го повали. Така, виждаме, между другото, левелите малко предимство имат, червения отбор. Те са и по-агресивни, повече натиснаха техния отбор и на трите линии. Трябва да им измисляме в последствие отбори, имена. Може да го развием това, драги зрители, ако ви хареса, наистина ще бъде много интересно. Че да видим са? Добре. Можем да виждаме таланти тук. Ще сложим един допълнителен оверлей в последствие, с който да следите талантите на играчите тук отдолу. Но те първо ще се апгрейдаме. Както ви казахме, това ни е първия каст. Сега става нощ. Става нощ и време да се убиват с тя, да се събират техните темки. Ето тук долу, в дясно на екрана, виждате кой колко семена от двата отбора е събрал. Както казахме, 100 семена ви трябват, за да... В момента Swag Baby притеснява синия отбор. Да, между другото долу няма много напрежение. Виждаме, че Керигана и Силвана събират малките... Лили и Тайка си седят на линията, не решават да събират семена, което мисля, че е много голям минус за техния отбор. Да, така почват киловете. Да, вече Сонята падна от синия отбор. Вече така са и лидито се активизираха. Дали има и кил за синия отбор? Да. О, много интересен дайв успя да убие в крайна сметка. Или да на загина. Да видим сега, Тайка са пада. О, много хубава кука тук на Батебуш. И изчистват изцяло червения отбор. Стана само един Кериган тук в лицето на Алекс S90, който трябва да бяга определено. Това между другото показва, че долното растение най-вероятно ще бъде кепчерното от червения отбор, който до момента е събрал 48 семена, между другото, доста по-успешно от 12-те семена на синия отбор. Да видим отново екшен тук в средата. Все пак не решава червения отбор да вземе голямото цвете тук, да вземе повече семена. Екшена продължава на средата. Новата и Тайки са вече са живи от червени и съответно от синия отбор. Така че екшена продължава. Това става битка. Кериган отново на малко кръв. Лизан е хванат. Добре. Тук обаче Силвана се скача и най-вероятно ще вземе Лизана. Да, дали ще падне и Кергана. Успява да се мръдне назад. И двата героя, и Сонята, и Кергана много малко кръв. Трябва да внимават. Долу през това време малко натиска синия отбор, тъй като тук пък численото предимство е тяхно. Горе няма нито един на линия. Това е... От една страна добре и за двата отбора, но пък не е лошо да има някой всяка на линия. Тук Сонята много денег поема. Тук е доста сериозна битка. Отново преимуществото за червения отбор. Ох, какъв мис на Стичес. Да, много близко беше. Много хубави куки от Батебуш. Успяха да се измъкнат с Кериган в момента Engages, което според мен е грешка, тъй като нямат какво да направят. Трябва да внимават, защото са трима, докато червените тук са петима. Единственото хубаво в момента или да начинее тук е това, че взимат експириенс повече, но синият отбор трябва много да се пази. Тук обаче успяват да панат Кериган в скорче. Добре допъде на Кериган, всички се не може да довърши с добра кука да придърпа някой от синия отбор при тях.
Екшена продължава. В общи линии много напрежение на линията, което по принцип като че ли трябва да е по-скоро около цветята, именно защото след малко ще стане ден и нито един от двата отбора няма да е събрал 100 семена за да пусне цвете. Позволено да поправя, ще стане ден, че когато се убият двете големи цветя. Така ли? Това няма да стане ден. Ето. Не ли задължително? Също ще разберем. Не съм сигурен. Но Керригана пада. Добре, тук W-то на Силвана успя да нанесе фатален демидж. Да видим сега. Продължава да пушват тук червения отбор. На средата има екшен, но пак са по един разпределени отборите, т.е. на по един играч на средата или да надайват тук. Да. Трябва да внимава тайка, са на много малко кръв. Нова пуска иллюзия. Червените смъкнаха една кула на долната линия. Гейта е много малко, както и другата кула. И вече мисля, че се ориентираха да взимат голямото цвете. И че станка, Соната ги видя. И може би чака подкрепление от отбора си, да, което... Все пак тук са 4, а цветето ще падне преди дори те да се организират да дойдат, така че добри реакции тук от червения отбор. Успяха да вземат цветето без да ги много нападнат. Оу, пак много хубава кука на Батебуш, тук дърпа това Лили, но като че ли няма да има достатъчен ден, ще трябва да се дръпне назад. Обществото беше цепено с отбора си и нямаше много какво да направи като демидж, тъй като лито беше на много кръв и има с какво да се измъкне. Баница с хлеб показва много добри етан на Силваната. Харесва ми като цяло червения отбор показва разни плейс и имаме храст, драги зрители. Вече имаме ходещо цвете, кара се цветето. То се засилва към мида. Докато останата част от отбора държи синия отбор на долната линия, само Сонята се запътила нагоре. Да, най-вероятно или пък не, връща се долу. Трябва да внимава синия отбор, защото сега това цвете тук ще мога да пушне много. Ето, например, тук си използва, кюто не на място, тъй като това работи само на герой, но не и на миняни. Сега трябва да сложи едно W-то. Трябва да сложи едно W-то, точно така правилно. Аз би го сложила между другото W-то малко по-навътре. Да мога да фани екипа. Да мога да фани екипа и фонтана. И другата кула. Сега тук червения отбор, докато цветето пушва, решава да отидат на горното цвете. Много добро решение между другото. Хареса ми тази идея. Тоя кип, за съжаление, няма да падне, но пък събориха кулите. Нали така, дай, точно така. Пада. И една кула долу има съборена. Мисля, да избяга, според мен. Да, всъщност две кули долу съборени, така че доста добра игра за червени отбори. Те вече с два левела водят синия, имат ултимати. Може би трябва да направя един скул как се карат цвете. Хубаво да се изчистят уменията на цвета, си какво да ще направи, така да ги използваш и е много важно да си ползваш кулдауните правилно. И спрямо и отбора ти много трябва да ти отпомага не винаги, когато ходи с теб, но и да притеснява други отбор, така че да не идва да те убият тебе. Така, маркират си камповете, най-вероятно имат намерение да кепчернат някои от камповете, като цяло наистина добра композиция от червения отбор. О, тук отново много хубава кука на Стичес. Или да дали ще успее да избяга, отимат от новата и много добре, много добре. Много е страшно, когато има такова преимущество от експириенс и тези левели отгоре, защото синия отбор все още няма ултимати, като червения има и това е наистина много голямо преимущество. Да, наистина е много тънък момента, кой от двата отбора ще дигне първи 10 левел, защото когато стане битка, когато са близко до 10 левел, обикновено един отбор го е дигнал първи и имат всички ултимати. Тогава трябва да внимава другите. Керига на много малко кръв. Кой знае дали ще успее да довърши... Да. Падна и Сонята, много малко кръв на Силваната. Баните с клепа си на малко кръв, но Елидана сякаш не я видя. Разкъса ултимат на Лилито, за да хилне. Много добре, много добре. Да обясним какво прави това нещо, защо кулата е черна. Силваната, когато напада миньон или кула на някаква сграда, тя спира да атакува. Което е много полезно. Той като цяло... Специалистите в играта са много насочени към това да пушват мини и да бутат гради. Всеки един от тях. Освен че и в битки ткан са полезни, но това има по-голямата сила. Стича си изяден някой и той умря май. Много добре. Да, това умение на Силваната е много полезно, ако искате да съборите някоя друга сграда или пък да вземете някой кемп, защото Силваната им страшно бързо взима кемпове, което да, е огромен плюс за отбора. Shift кликваш на минионите от кемпа и те спират да стрелят. Много е ефективно. Сега тук е много добро решение от страна червения отбор. Решават да вземат хард кемпа или брузър кемпа, по-якия кемп от двата, като може би много вероятно след това, тъй като този отдолу по-лесния кемп е веднага там, докато виждаме пък, че синия отбор се насочва първо към изи кемпа.
по-скъпо. И за тези от вас, които не са запознати, сега да обясня. Да, Брузър Кампа са по-яки и по-здрави, обаче Сиич Кампа, предимството им са, че те стрелят далеч и са много добри точно за Сиич, както има името. Да. Тоест да бият кули отстрани. Да, фактически рейндж има по-висок от този на кулата и съответно може те да стрелят кулите без кулите да отвършат на удара. В общи линии изхода от двете неща е, че и двата отбора кепчернаха по един Сиич, по един Брюзер Камп. И сега акшена продължава. Тук или да не е преследан от стичеси Кериган, дали ще има някоя секси кука. Не успя да хване. Горе през това време новата и Лилито натиска, че падне тук една кула, втората също е паднала. Гейта пада. И след 10 секунди ще появят цветята. Като... Ето си Лобана, как виждате ли, как като бие по Брюзер Кампа и той спира да стреля. И между другото ми прави впечатление, че баните склеп именно таргетва отделните. Както идея, вече е нощ. Почва се събирането на семена. Всички събирам. Сикебаната. Този път отборите се разделят. Единствено силваната от червения отбор е тук долу. Тя ще види 4 човека от синия отбор, така че най-вероятно... Без иска енгейдж на голямото цвете. Нейните съотборници ще са наясно, че горе ще се чувстват спокойно. Може би сега е най-правилният момент, който да убият цветето. Силваната много ми харесва, че тук тормози, налива демидж на Илидана. Той ще бъде форсна да пусне Е. Сега ще има стън на цвете. Баница склеп, между другото, успява да вземе по някой друго семенце от тук. Сонята сега реши да го таргетне. Кериганът хмоп, чува нещо. Но той ще се включи в битката. Горе през това време пада цветето. Червените вече са брали достатъчно семена за ново цвете. Като Банин Скеп продължава да промози синия отбор. Тук ут на Кериган, от релиската преследваше Силвана, но не успя да я настигне. И ето, че паднаха и двете дървета, както ти ни по-рано ни поправи. И реално свърши нощта. Тук падна и Силвана най-накрая. Какви са фраговете между другото? Силвана е 12-1, да. И на мен ми направи впечатление, че Силвана май не беше умряла до сега. Сега успяха да я бутнат. Идва червения отбор отгоре, Лили и Нова. Ще успеят ли тук да избоснат Тайки с Илидан и Лили? Ултимат Лили бяга, ще падне. Новата обаче според мен ще успее да избяга. През това време цветето вече напредва много сериозно. Тоба от БГ отново го кара. Да, стича се отстрани и той нали от демидж, падна кипа. Това е много важен експириенс. Сградите при Heroes of the Storm дават много експириенция, много оферта да ги пушвате. Успяха червения отбор тук да задържат долу. Усети се Кериган, че трябва да дойде да помага на своите съборници, защото тук кип падна, цветто е на малко кръв и вече ще си тръгне. Тоба от БГ свърши страхотна работа. Много добра работа, да, като събори екипа. Сега ако успе да се измъкне, би било много добре. Избяга, но най-вероятно няма да успее да избяга. Както и да е, въпреки всичко, добра работа от Керигана на червения отбор. Тук новата ще пробва евентуално дали има някой герой на малко кръв, за да го снайпне. Няма такъв обаче и ще се прибере едно Е за задлуга на противника. През това време силваната кепчерва Сич Кампа. Целият отбор на сините на средата, те продължават да изоставят цели два левела, докато червените ходят по другите линии, взимат кампове и напредват с експириенса. Да, реално погледнато това са кулите на средата. Горе не са пушнати, само долу имат убити кули отбора на червените. Не успяха между сините да пушнат и средата. Така че преимуществото на тези два левела определено оказва влияние и червения отбор почва да се справя все по-добре и по-добре. О, как успя да дръпне кампа, харесва ми много. Тук са само двама играчи от синия отбор, Тайка се по-надолу, така че червените ще успеят да вземат и кампчето, Сич Кампа. Успяха да го вземат. Тайка се и Сонята, те нямаше много какво направят, ако бяха тръгнали нагоре, но сега вече почти целият отбор на сините е долу, само Кериган. Скоро много разпръснати синия отбор, виждаме как играчите са. Всеки е тръгнал в някаква различна посока. Това Тайкс няма как да се тръгне тук по никакъв начин. Падна по-рано и... кой падна всъщност? Но да, реално много се разпокъсаха. Докато червения отбор видяхте, че си стояха заедно. Може би ще успеят да вземат този хард камп и по-скоро не. Това ще трябва да бягат. Защото тук са много играчи от червения отбор, които също няма ще бутнат екипа долу, ще вземат и този камп. През това време на средата виждаме, че Силвана и Кериган имат разни разменят. Кериган е изкарал своя ултимат, т.е. от ралистката.
Добро дадо тук на Кериган, ултимат пак ще падне Кериган. 1100 демидж. Слаг Бейби доста добре цели с своя ултимат в химиковия отбор. Дан. Общо взето от най-добър съвет, който можем да дадем. Тук не можеш да фармиш голд, не можеш да фармиш оръжие, но това, което трябва да фармиш е експириенс, за да можеш да имаш преимуществото, т.е. като кръв, като статистики, като умения, т.е. талант. И е важно в началото на играта да не се губи тази експириенс, да се разпределени поне по един човек на линия. И дори с риск в началото да загубите някой друг обжектив. Ако напреднете с експириенса, може да обърнете играта без проблем. Абсолютно, абсолютно. И реално, дори да ви водят с няколко левела, в няколко правилни енгейджмента с други отбор, много бързо може да тази разлика в левелите да намалите много. Така че много често може да се случат и тотални обръщания на игрите. Третът цвет е за червения отбор. Да, пристига на средата. Като на синия отбор не им трябва едно семенце. Ето, получих си го вече. Но да, това ме е красивото на тази игра, че във всеки момент може да се обърне. Имала съм игри, които са наистина... Да, цяла игра падам и накрая правим една-две хубави битки и обръщаме. Да, моменти, в които ти да си късаш косите да кръщиш, но... Или да ме беше захапан, сега ще бъде изплют и пада. Или да ме през това време цветът на средата ще нанесе много демидж, Силвана също ще му помага. Ето го и цветът на синия отбор, то ще трябва да бъде използвано за дефен, за съжаление на тях. Доста демидж налива тук на цветът. Силвана също успява да... Толкова се през другото нещо с началото също да се тръгне. И бол, ултимат тук. Много добър ултимат на новата, за пореден път. За пореден път, тайки се падна. Керигана май ще успее да се тръгне или не. Кюва цветето на синия отбор, успя да фане отново, май ще фане, не знам, този път не можа. Тук като чили, червения отбор, освен ако Сонята не метне кил, за да стъмне някой. Бенц Хлеб продължава да нанася демидж, докато се изнася. Страхотна кука отново. Много разделя отбора на сините. Нека не забравяме, че те в момента са само трима тук с цветето и са на много малко кръвни. Червените са всички и малко по малко Сонята пада. Стана само лилито и цветето, което е на много малко кръв. Двама от играчите на синия отбор са... Каква кука за цветето. Много добра кука. Сега и Керигана няма да успее да избяга. Пусни своя утралиск, но това е крайно недостатъчно срещу 4 човека от други отбор. Сега ще видим отбора на червените, тук съвсем спокойно скоро не може да пушне. Двама от играчите на синия отбор са умрели и имат още 15 секунди поне за единия да се роди. Така че тук мога да... много хубава кука за пореден път. Стича се даже изяде лилито. Сега ще го изплюя тук отзад и много лесно ще го убият. Продължават да натискат отбора на червените. Между другото, те и много малко семена им трябват, но да, сега ще фокуснат Кериган с ултимата. Лилито също ще може да хилва. Илидан тук в семята по средата. Тайки също пуска с ултимат и новата ултва. Какво ще стане? Отбора на червените на много малко кръв, но като гледам всички са живи все още. Много демидж успява да налеят. Още един от двама от сините останаха живи още сега. Още един от тимата. Новата уникален. Кериган остана сама, няма много какво да направи. Всички са живи от отбора на червените. Ултимат на Лили. И това най-вероятно ще бъде края на играта. Много добре изиграно. Браво на машинките от червения отбор. Бате Буш, Слак Бейби, Баници с Хлеб, Ел, Ес, Килър и Тибол БГ успяха да спечелят. Играха много сдружено, много отборно. Много добре. Смисъл, това, което наистина ми направи впечатление, че голяма част от моментите, когато трябва да се бият, бяха заедно, което е много важно. Защото когато са по-разпокъсани, виждате как един умира, когато един умре, вече сте 4 срещу 5 и стават нещата. Също така гоних обективите, защото при първата нощ, която падна, всички веднага се от червения отбор се активизираха да събират семена, което не се случи при синия отбор, защото до Тайка се Лилито продължаваха да си фармят на линията. И съответно в горите при цветята остават трима на петима, което... Да. Но все пак инвайтнахме случайни играчи, че може да се паднат само слаби играчи в един отбор или пък по-добри от единия няколко човека. Няма как да знаем какви играчи събираме в една игра. Ще направим ли още една игра? Ми, що не? Нали? Нямам бърза работа. Ами, защото бързичко стана. На коя да бъде карта?